Създаден през 1974 година, оркестър Тракия за много кратко време се нареди сред водещите състави у нас. Много са причините за това, но една от най-съществените е блестящата способност на Иво Папазов да импровизира. Естествено, оркестърът не би достигнал това равнище, ако не бяха и останалите музиканти. А солистката на оркестъра Мария Карафизиева е една от най-стилните изпълнителки на тракийски народни песни.